Здравейте от Демо Зоната, тук на събитието на Samsung в Лондон, където току-що бяха представени новите смартфони от серията Galaxy S10. В ръцете ми е най-компактният модел и най-достъпен в серията Galaxy S10e. Той се отличава от останалите първо с размерите си. Има 5,8-инчов дисплей и Full HD Plus резолюция, за разлика от Quad HD резолюцията при по-големите два модела. Тук, освен това, нямаме вграден в дисплея скенер за пръстови отпечатъци, а той се намира ето тук отстрани в този бутон. Освен това, разбира се, батерията на Galaxy S10e е по-малка, с капацитет 3100 мАч. Иначе от това устройство можете да очаквате същия премиум чипсет, който използват и другите два модела. Освен това, като памет, ще се предлага в конфигурации с 6 ГБ RAM и 128 ГБ вградена памет, или с 8 ГБ RAM и 256 ГБ вградена памет, като и в двата случая има и microSD слот. Също така, еднакви с тези на по-големите модели са двете камери. Основната камера е същата, 12 мегапикселова, с оптична стабилизация, и другата е 16 мегапикселовата с ултра широк обхват от 123 градуса. Тя е характерна за всички три модела от серията S10. Така че тук всъщност липсва единствено 12 мегапикселовата камера за двукратен зум, което, честно казано, е най-добрият компромис, тъй като бих казал, че мога да живея и без нея, ако се наложи да избирам с коя да се, от коя да се лиша. Апаратът има 3,5 мм жак, виждате, запазене, USB Type-C порт, има защита от прах и вода, поддържа вече безжично зареждане и обърнато безжично зареждане, новата функция, която Samsung въвежда с тези устройства тази година. Предната камера е 10 мегапикселова и виждате как е изрязана в горния десен ъгъл на екрана. Затова всъщност Samsung го нарича Infinity O Display, заради това O, това кръгче, което описва изрязаната камера в горния край. А иначе дисплеят е с Dynamic AMOLED панел, Samsung вече го нарича така, което се дължи на HDR10 Plus сертификата, така че доста по-богата цветова гама обещават корейците. Виждате интерфейса на камерата, преминаването между двете камери е изключително просто. Това е 16 мегапикселовата ултра широка камера, 123 градуса зрително поле, и стандартната 12 мегапикселова камера, която, разбира се, ще ползвате най-често и която, имайте предвид, прави и по-добрите снимки, разбира се. Samsung Galaxy S10e, както и останалите модели от серията, излиза в България на 8 март. Вече започнаха предварителните поръчки, като ще има възможност да получите като подарък новите Galaxy Buds, слушалките, които са бежични и между другото могат да се зареждат от самите телефони с новата функция, която споменах, PowerShare, обърнатото бежично зареждане.